Поредният тежък пътен инцидент стана тази сутрин в Кресненското дефиле. Челно се блъснали два тира с Пловдивска и Софийска регистрация малко след 6:30 на мокра настилка на главен път Е79. Катастрофата е станала на остър завой преди тунел. В резултат на удара кабината на товарния камион, който се движи в посока Кресна, е била силно смачкана, което наложи на местата на пожарникарите. Близо 45 минути те рязаха ламарините, за да могат да измъкнат шофьора, който е останал затиснат в кабината. Водача на тира е с фрактура и на двата крака. Мъжът е транспортиран в много профилната болница в Благоевград с линейка на спешна помощ от Симитли. Шофьора на другия камион не е пострадал. Заради тежкия инцидент движението в посока Кресна бе временно затруднено. Припомняме, че на същия завой преди месец румънски тир с прасета се обърна като уби над 100 животни. Преди това друг товарен автомобил също катастрофира. Преди година и половина трасето на Е79 бе изнесено вляво към река Струма, но входната и изходна точка на завоя останаха същите, което го направи по-остър. Скоростта в участъка е ограничена до 50 км в час.